Здравей, приятел, аз съм Теодор Ташков и правя това видео, за да ти помогна да станеш по-бърз, като изпълняваш едно упражнение за ръце. Така, преди да започнем, искам да направиш един прост тест. Изпълнявай ситно бягане на място и движи ръцете максимално бързо, докато движиш краката бавно. Невъзможно. Ръцете ангажират краката. Старата максима гласи, че атлета бяга с ръце. След като знаем това, сега ще покажа как да го използваш. Заеми коляна опора, изправи гърба, сви ръцете в бегова стойка, и ги разменя. Така, в предна точка ръката трябва да достига нивото на очите или челото. Задната ръка слиза до хълбок или джоба. Така ги разменяш, а не както правят повечето спортисти, бягат с ръцете навътре. Това е основна грешка, защото завъртат торса, вади ги от пътя постоянно и хаби енергия, а енергията е ценна. Така, заемаме коленна опора, движиш ръцете и когато си готов, спринтираш с тях. Когато изпълняваш ритмично, това ще подобри бягането ти, така ще станеш по-бърз. Направи го в 3 серии, като продължителността на спринта трябва да трае 8-10 секунди. Размени краката след това, изпълни го отново, след това седни. Седни и отново с прав гръб спринтирай. Продължение 8-10 секунди. Така, това е упражнението. Надявам се с това да ти бях полезен. Ще се видим следващия път.